Здравейте на всички зрители на канала Ти Спорт. В снощната вечер българският национален отбор записа поредна загуба под ръководството на Младен Кръстаич, след като загуби с 0-2 срещу тимът на Литва в матч игра на националния стадион Васил Левски. 2 години по-късно националите се завърнаха на националния стадион и записаха поредния срамен резултат, като този път, както вече казах, загубиха срещу тима на Литва в европейска квалификация и се забиха на дъното на класирането в групата си. Това е пета загуба начало на Младен Кръстаич, след като вече има 11 мача начало на националите. Това му е пета загуба. Определено не говори никак добре и най-вероятно ще стигне до неговата оставка, въпреки че той беше доста уклончив в интервюто пред националната телевизия в снощната вечер и все пак не е напълно сигурно дали ще стигне до неговата оставка. Общо взето всички хора и по социални мрежи и по медиите също излязаха със становища, че може би е приключило неговото време на начало на националния отбор и резултатите говорят за това красноречиво. 3 победи, 3 равенства и 5 загуби и отново последно място и поредно дъно за националния ни отбор. Определено вина за това носи националният ни селекционер. Той извъртя около 50 играчи в последните няколко срещи и едва в последните 2-3 мача започна така леко да установява един по-траен състав с играчи, които по-често вече вземат титулярни позиции, няма толкова ротации в отбора, но това пък също не помага. Може би на личните играчи не могат да покажат повече от това, което разполагат като класа. Въпреки че така в мача срещу Литва снощи имаше наченки на добра игра, особено първите 15-20 минути. Нашите национали натискаха тимът на Литва, който взема около 150 място в ранглистата на УЕФА. Но това беше крайно недостатъчно и латвийците и литовците, така отбелязаха 2 гола, които дойдоха след безумни грешки на нашите играчи, особено в защита. Вратар Иван Джалгеров направи голяма глупост, която можеше да коства трети гол, който влезе, но беше отменен след засада. Не говори никак добре това за нивото на националния тим. Той наистина, за съжаление, копае все по-надолу и по-надолу, записва антирекорди след антирекорди и може би е време Младен Кръстаич да си тръгне. Можете да споделите какво е вашето мнение в коментарите. Кой евентуален треньор може да застане начало на отбора или пък Кръстаич все още трябва да му се даде шанс да води поне още една година отбора, например. Естествено се спекулира вече с имена Георги Иванов Гонзо, Димитър Димитров Херо, Станимир Стоилов. Много са възможностите. Естествено Илия Груев старши, който също вече е показал, че може би заслужава да застане начало на мъжкия тим. Да видим. Ако ви харесва канала ни, харесате това видео, ударете един лайк. Също така можете да ставите нашия 12 играч, като станете член на канала. Може да ударите бутона Thanks, да ни последвате в социалните мрежи и така. Благодарим.